За пореден път Фонд образование и наука при Научно-технически съюз Стара Загора обяви конкурс за изявени ученици, успешно класирали се на международни, национални и регионални олимпиади, състезания и други по математика, информатика, химия, физика, бизнес проекти, архитектура, електроника, строителство, дизайн и други. Две първи награди за постижения на международно ниво се връчват на един на десетокласниците Станимир Петров и Ивайло Петров от математическата гимназия Геомилев в Стара Загора за бронзови медали в индивидуално класиране на третия международен математически турнир Математика без граници и сребърен медал за отборно класиране на същото състезание. Решил съм се развивам в насока математика още от ранни детски години. Просто това да открих, че това може би е моето призвание. Подобен тип награди показват моят труд, моя положен труд и винаги съм се удовлетворявал от подобен тип награди. Затова това е едно огромно признание за мен и аз го оценявам също. Младежът смята да се развива в софтуерното инженерство, защото там вижда успешна реализация. Четири са вторите награди за постижения на национално ниво за Траян Господинов, Ивайло Панайотов, Йоан Маринов и Гено Митев. За отличните си оценки в Националната олимпиада по информационни технологии в направление уебсайт с трета награда за постижение бяха отличени Александра Гюзлева и Валентин Димитров. 12-класничката Мариела Желева е единствената с награда в направление химия. Тя се е насочила в областта на фармацията и фармакологията и подобни награди са с особена важност за нея. Развълнувана и горда от това, че съм постигнала нещо. За първо място на олимпиадата по компютърно чертане с поощрителни награди бяха удостоени Койчо Крачанов, Станислав Милчев, Веселин Джамбазов и Емануел Тенев от професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лувор Байер. Това ми носи чест. Това е един вид гордост за мен, че съм постигнал нещо в това направление. И четиримата смята да продължат висшето си образование с архитектурни специалности. С поощрителна награда бе отличена и Симона Димитрова от математическата гимназия. От СЕЛЗО съобщиха, че вярват младежите за продължаване на вече 90-годишната история на институцията в града ни.